Това е Легенди. Днес разговаряме с Кирил Николов Дизела. Здравей, добре дошъл. Здравей, благодаря за поканата. За нас удоволствие. Много ми е интересно ориентирането, бягането, ултрамаратоните, планинското бягане, изкачването на Айфеловата кула, тук състезанието, Драгалевския лифт. Как би се описал с една дума, накратко? Ултрамаратонец, екстремен бегач. Не, много ми е интересно. Твърде са различни нещата. Ами, да, много са различни и всъщност всяко нещо е било в най-подходящото, предполагам, време за мен. И заради това е имало някаква такава градация. Нали? Ориентирането винаги ще си ми остане моя спорт най-любимия, защото така с него съм започнал най-първо професионално да се занимавам. И съответно ми е дал основата за всички останали неща, които съм правил, нали, които спомена Айфеловата кула, всички от тия ултрамаратони, Комемине, всичките проекти, които съм правил. Благодарение на това, че ориентирането е развило в мене, освен, нали, способността да се ориентирам, а и физическите ми възможности да бягам. Кой беше момента, в който осъзна, че имаш такива резерви и възможности в бягането специално? Защото аз имам 3 полумаратона, доста тежко ги преживях и то на малко по-сериозни килограми от тия. И от тогава да респекта ми към хора като теб се засили многократно, нали? И то говори за някакви смешни 20 км, които ги преболедувам после 3 дена. Ами не, аз искам да ти кажа, че понеже обикновено ето по това време на годината започвам да тренирам за следващата година, обикновено зимата съм качил няколко килограма от лятото, нали, не съм в перфектните килограми и само тези 3-4-5 килограма при мен, нали, се отразяват страшно много, мога да го усетя, пък не мога да си представя човек като тебе, нали, толкова едър, какво е да... Винаги съм се възхищавал пък аз на тези хора, които бягат полумаратон или цял маратон. Нали, имам такива някакво познати, които се занимават с... Просто обичам. А е някакъв повод да се затренираме за нещо конкретно и да има повече да. Стимул. Ама аз сега съм 122, първия го бягах на 129. Да. Така че разбирам те, защо ти е... Да, не е лесно. Така че... кога разбра, че имаш необичайни възможности в бягането, защото нещата, които правиш, не са по силите и на повечето професионални спортисти в ориентирането? Ами, всъщност, нали, ориентирането се разделя на... Има няколко аспекта, които човек трябва да тренира, за да стане добър. Естествено, техническата част, която споменах, е тази способността да се ориентираш с карта и компаса. Физическата част, да бягаш, издръжливостта. И психологическата част на нещата, как да... Нали, да по най-добър начин да се справиш със себе си, като застанеш на старт. Защото там нямаш треньор, нямаш пряк опонент до себе си, нали, ти състезаваш сам със себе си спорт. С времето си. Да. Така че мене в началото, когато започнах, понеже на малко по-късна възраст започнах да тренирам ориентиране, съответно физическата част, нали, бягането ми беше силната страна. И винаги съм го използвал това нещо. Състезанията в ориентирането се, нали, те се провеждат на различни райони. Някои райони са по-сложни, някои райони са по-лесни за ориентиране. Обикновено в началото, когато започвах, тези, които са по-лесни за ориентиране, изискват повече бягане. Аз бях доста добър още от самото начало. И съответно няколко години по-късно, когато започнах да, нали, да се състезавам по ориентиране, дойдох тук в София за кандидат студентските изпити. Аз съм от Сливен. Тогава нямаше такива планински маратони, да не говорим, нали, за ултрамаратони. Планински състезания много малко имаше в страната. Тук на Витоша се провеждаше 1-2, на Рила по Боровец се провеждаха някакви. И тогава беше първото ми такова по-сериозно състезание с лекоатлети се състезаваха. Чисто бегаческо, чисто бегаческо планинско бягане на Боровец. Беше една обиколка. Аз се появявам за първи път и го спечелих в моята си възрастова група при младежите. Даже бащата на момчето, което стана второ, никога няма да го забравя, дойде при мен и ми каза: бе, я си дай личната карта.
И аз така го гледам, той е по-човек, за какво ме и само такъв, ама защо? Съмнение на възрастта да да видя колко си голям, нали? Аз така, а, окей, ето. Що ме за това? Да. Тогава, нали, тогава разбрах, че им, най-важното е, че ми харесваше. Не само видях, че съм добър, но на мен ми доставаше удоволствие да, да бягам по пресечена местност. На мен винаги това ми е било много голяма сила и до ден днешен може да съм в доста недобра форма, както имаше едно състезание само преди месец, понеже цяло лято почти почивах. Обаче състезанието тръгваше от центъра на, то се провежда в Сливен, центъра на града, бяга се няколко километра по асфалт и изведнъж се прехвърляш в планината, където там пътеките са доста технични, каменисти, да, по Карандила. И в момента просто, в който стъпех на тая сингъл трак пътека, сега се чувствам по различен начин, да, по друг начин усещам тялото си. Колкото и тежък да съм на асфалта, в един момент на, на тези пътеки ти трябва друг вид сила, други мускули използваш да бягаш. Излизал ли си на шосейни маратони? Градски? Да, имам завършени два маратона. Първия маратон, който бяга, Софийски са и двата, 2006 и 2007, не съм сигурен, вече съм забравил. Първия ми беше 2.35 го избягах. Което си супер. Беше доста прилично, супер, да, аз бях много доволен от резултата си без, без един ден подготовка за, за това нещо, но някак си готвейки се за ориентирането, там, там е тотално друга подготовка, изстъпвайки на шосе, на асфалт, просто след един маратон травмите, които си докарвах, нали, и времето, което ми беше нужно да се възстановя след това, беше толкова голямо, че в един момент приоритета ми беше много повече да си следвам целите в ориентирането, отколкото да постигам някакви резултати в маратоните, които, нали, имат хиляди, да не казвам десетки хиляди души по света. И сега стои някой ни гледа и казва, добре, как така без ден подготовка бягаш 42 км за 2 часа и половина, което само по себе си е не по силите. Хората, които за пръв път бягат маратон, ако минат под 4 часа, са изключително щастливи. Как? Без един ден подготовка, а то всъщност не, че е без един ден подготовка, а това са години и години бягане, които са привели тялото ти в режим, когато решиш просто да можеш да ги избягаш 42 км. Да, точно така. Всъщност тя подготовката е много, много, много пробягани километри, само че не на асфалт, нали? Не специално за този маратон, а за друг тип състезание по бягане, каквито са ориентиране, каквото е ориентирането. Нали? И тук там някое състезание по... по... такива пробези. Нали, участвам редовно в шампионатите на България по планинско бягане, които, нали, са към БФЛА. Да. По крос-кънтри състезания съм участвал. Но определено планинските са ми силата и любимото нещо. Някакси, понеже подготовката, като я вода в планината, минавам в съвсем друг режим. Мога да бъда сам със себе си, да няма никакви постоянно хора, защото нали, особено напоследък, когато е ситуацията, парковете се напълниха с хора и място, където винаги съм тренирал най-много, понеже живея до Борисовата градина. И на сектора с кулата, там обикновено правим, правя аз по-скоростните си тренировки. Този с телевизионното кула, който е този сегмент. Да. Защото ние бягаме в долния, правим една осморка през цялата Борисова, тя около 5 км една обиколка. Ами там го... Правим осморка на долната част през тунела, да, горе пълно кръгче, пак да, през тунела и затваряме кръгчето долу, да, до националния, да, стадион. Но... 5 км на облик. Да, но там е, там е едно, едно място, където му казват колелото. Трябва друг терен, да. Да, и да, е изцяло, нали, такава мека почва, не, няма асфалт. Това място някакси с годините все повече и повече хора има там. Те не разбират ние какво правим, защо бягаме там. Даже преди две седмици имах спор с една жена, която последното нещо, което ми заяви и се обърна и се продължи нататък с пуснато си куче, което, нали, буквално ми скочи в краката, беше: абе, за бягане има стадиони, какво правите тук? И някакси ти с тези хора нямам силите, желанието да се разправям и да се, нали, да им обяснявам изобщо какво правя, така че предпочитам си планината, там не трябва абсолютно да вода такива безсмислени спорове. Много трудно можеш да обясниш на някой екосистемата на отношенията между бегачи, кучкари и колоездачи в градските паркове. Ами трябва да си всичко, за да ги разбираш всички. Да, аз за това, като...
Както и да е. Защото аз имам и куче и от време на време с колелото хода догоре до тенис центъра, тенис да играем. Там съобразявам се как карам, като иначе като съм с кучето и профучи някоя колело 80 км около мен, което знам, че ако ми удари кучето, ще го убие. Не, както и да е. Но отношенията са сложни. Да. Отношенията са сложни. Затова в планината по-добре. Да. И точно заради това я избирам. Напоследък даже предпочитам да пътувам 30 минути до Витоша, там да си направя и за половин час бягане пак предпочитам там да отида, отколкото да бягам в парка. Има ли значение към днешна дата, след толкова години тренировки и опит, надморската височина, на която се готвиш, наситеността на кислорода, начинът, по който се диша? Ако приемем, че терен е един и същ, тук в Борисовата и на Алеко, примерно. Определено има и всъщност никога не я забравя. 2013 участвах на световните игри, в Колумбия бяха, всъщност в Кали. Кали е на около 1100 метра надморска височина. Аз не си бях оставил никакъв ден за климатизация, директно, нали, София, Кали, след два дена старт. Станах четвърти, за моя голяма жалост, нали, само 0,6 секунди ме разделиха от медала, но никога няма да забравя, говорейки с един чех, който тогава се състезавахме заедно в финландския отбор, Калеман Расти, и той ми казва: човек, много ми е трудно, тук е много високо, аз съм такъв високо, 1100 метра, нали. Аз не си давам сметка, че почти всеки ден бягам на около 1000 метра, да, като съм на Витоша, защото тази обиколната пътека най-често използвам. Нямаш нужда от... Да, и всъщност тогава много ясно, не само той имаше проблем, нали, повечето скандинавци, които живеят на между 100 и 200 метра на морско равнище, нали, всички те също имаха на голяма това е проблем. Да. Преди много често правих тези височините лагери на Белмекен, но вече нямам мотивацията да се затворя там 20 дена и то ти трябват, нали, минимум 2 по 20 в схема, за да има нужния ефект, което означава 2 месеца целенасочено за нещо. И общо ето, откакто спрях се занимавам професионално с ориентиране, повече с тези планински скайранинг състезания, е много по-лесно и нямам нужда от такова дълго седене на високо. Ако приемем, че... А ние го приемаме, то е ясно, че дългите години тренировки и хилядите пробягани километри са направили твой организъм вече различен, като кислородна вместимост, като начин, по който борави с дишането, като обем на дробовете, мускулатура стави. От този вече изключително висок етап на подготовка, как започва да тече конкретната подготовка за някакво състезание? Дай ни пример за състезание и за подготовката конкретно преди това. Колко е дълга, какво представлява, как увеличаваш натоварванията, кога започваш да ги намаляваш, за да е отпочинала мускулатурата в деня на състезанието? Да, ще дам пример с състезанията по скайранинг, които последните няколко години се състезавам, защото там може би ще е малко по-лесно и за хората, които ни слушат, да разберат за какво говоря. Всъщност, първото нещо и най-важно, когато ми предстои състезание, да видя къде е, на каква надморска височина се провежда то, старта, финала, средната надморска височина, винаги тия всички параметри ги дават в описанието на състезанието. И съответно, нещо много важно е колко качвания и спускания има. Защото някой път може да е старт, едно дълго качване, едно дълго спускане и финишираш. Да. Някой път е старт, три качвания с три спускания, някой път е с повече, някой път е с по-малко. Това има абсолютно голямо значение и нещо, което започвам да правя, адаптирам организма си към такъв тип натоварване. Няма нужда да е толкова дълго, да речем, ако състезанието е 30 км с 3 качвания и 3 спускания, това е средно по 5 км да, нали, качване, 5 км спускане и така 3 пъти. Това, което аз правя много често, най-честа пътека на Витоша, която използвам за такъв тип тренировки, е Драгалевци, Черни връх. И си намирам сравнително стръмен участък, по-къс, да речем както е Драгалевци Байкръсто. От Голи връх и под Байкръсто и до Голи връх, да. Да, и то е 2 км и половина.
и тази отсечка правя три пъти нагоре, три пъти надолу. И до самото състезание го повтарям няколко пъти. По този начин най-лесно вработвам организма си към това, което ме очаква, защото дори да си много добър бегач, много добре натрениран, човека, който стана втори тази година мисля и на Софийския, и на Варненския маратон, той идва от италиански клуб, но не съм сигурен дали е киниец, мароканец или... Може да го погледне, Веско ще го провери сега. Той участва по нашите състезания, по скайранинг сериите и когато е едно качване и спускане, няма проблем. Нали? И се съпоставя с най-добрите, даже е печелил състезания. Когато дойде до по-начупен терен, никакъв шанс. Тоест, има много голяма разлика след спускането. Няма батерии да почне следващото качване. Да. И то не само батерии, ами просто да имаш умението отново да накараш организма си да заработи в тотално друга програма. И така че това са ни от нещата. Съответно, ако състезанието се провежда на по-висока надморска височина, гледам да прекарам едно известно време на по-височини тренировки. За щастие, нали, имаме тук всякакви дадености, и то толкова близо до София, и Рила, и Витоша, пък щеше Пирин, и Стара планина. Навсякъде може да бягаш над 2000 метра. Това ти помага да си готов за среда с по-малко кислород. Да. Да, и определено е необходимо, защото също така никой няма да забравя едно състезание в Китай, което участвах преди 3 години. Старта му е на 3100 метра, финала му беше на 4500 и стигахме до 5100. Но там, нали, на тази географска ширина не е студено. На 5100 като се качиш, се качваш както лято тук се качваш на Витоша. По така леко облечен. Да. И първото нещо, което не бях достатъчно и от тогава, нали, много добре се подготвям за тия неща и предварително поручвам какво се случва. Се спомням, аз пътувах с един приятел от България, кацаме на летището и още с кацането, той беше само сапорт, той идваше там да гледа, да ми помага. Само с кацането и той казва, бе, много ми е лошо и понеже наскоро беше претърпял една операция, много се оплаши да не е станало от полета нещо. Да. И каза, аз ще я да седна, ти вземи багажа и те чакам. А то има много малко летище, една писта по един полет на ден. Къде кацате? Кацам по средата на нищото в Китай, в Тибет. Тибетската част. В Тибет, вие сте високо. Да. И всъщност, след около 10 минути и на мен почва да ми става лошо, излизайки от летището, вървей към автобуса и гледаме табела с надпис най-високото летище за полети за граждани, нали, гражданска авиация. На колко се кацнали? 4400. И влизаш в автобуса, на всяка седалка имаше поставени такива кислородни бутилки за, нали, за кацащите. И на това състезание аз толкова не съм бедствал, колкото на никое друго. Просто старта беше окей, първите 5 км бяха окей, след това просто беше едно оцеляване, но си бях казал, ще го завърша, нали, няма да се отказвам. Да го добуташ до края. Да, но реално го добутах, нали, да. Ходейки. Ами аз за пръв път на 3200, като се качих, просто тялото си иска кислород, пулса се качва, друго става. Само това, че ти се качва пулса, ти почваш да психираш. А то всъщност е супер естествен процес, защото сърцето компенсира, че по-малко кислород стига до мускулите. Да. Човек като не знае, ти си викаш, какво става? Абсолютно. По същия начин се случи, като така спонтанно решихме да се качим на Монблан. С един... Как ги решават спонтанно? Ами ние бяхме там, ние бяхме в Шамони, и си бяхме казали, че правим обиколката на Монблан за 4-5 дена, с пъне по хижите. Времето беше супер и в един момент той каза, бе, слушай, какво, тук и без това ме боли крака и няма да мога да завърша тази обиколка, искаш се качим до Монблан утре. И така, видяхме какво имаме като екипировка, какво ни трябва. Взехме се каквото ни трябва и се качихме. Качването никакъв проблем. Нали? Имах адски много сила, можех
Има ли алпинизъм? Три пъти. Или е просто изкачване? Ами ние го качихме през трите върха, там е малко по-така, нали, по-алпийско е. И, на места има един траверс, който е супер леден, където ако не се осигуриш... Трябва да използваш. Да, трябва да имаш. Ама да. Другата, по-лесното качване, там е надолу, няма да забравя никога, нали, качвам се на върха и там ме удря височината. Надолу просто не знаех къде съм и както хода, почти нищо не виждам. И няма да забравя никога нагоре един човек по къси гащи, маратонки, бягаше нагоре и си казах, е ясно, то просто ти трябва време. Просто ти трябва време. До това ли опира? До време, до адаптация? Ами да, но трябва си. Не си ли го правил, няма шанс. И най-натренирания. Преди години от едно изкачване на Еверест на комерциална експедиция бяха направили мини сериал, го и гледах по Discovery. Аз много обичам да гледам такива неща. Единия в групата беше триатлонец, датчанин, примерно швед, норвежец, нещо такова. Той, дет се казва, създаден за тази работа. Да. 1,90, краката му до тука, слаб, висок, лек, в невероятна форма. Как го тресне и него? Окюрадя човека, шерпата едва го свали надолу. Да. Шерпата само вика мистер Don't Stop, мистер Follow Me и го накара да се хване за една презръмкана. При неговата бутилка отзад за раницата. И буквално го свали на гръб додолу. Човека просто ослепя. И то в един момент. Да. Еми, да, знам какво му е. Супер подготвен организъм. До там, нали, не се докарах, но със сигурност, ако Mont Blanc не беше там, колко е, 5, около 5200-5100, ако беше по-нависоко, можеше и нещо по-така сериозно да се случи. Еми, тук не стига кислород до мозъкът. Да. Човек, като не е адаптиран при ниски нива на кислород, като не стига кислород до мозъка, то е нормално да удари в зрението и по някакъв начин и в кондицията. Да. Нормални, как протичат нормалните ти бягания на нормални височини? Това, което не е екстремно, което не е на 4-5 хиляди метра. Как, е така. Как се чувстваш по време на, по време на самото бягане? Ами, много... Извинявай, само да допълня въпроса, много хора казват за маратона, нали, че 30-35 км е критичен и после, нали, ще го добуташ до края. Ама когато е удра маратон 200 км, кое му е критичното, кога е критично, как е критично. Да, хората наистина не могат да ги разберат, да, тези числа и тези разстояния. Ами аз, честно казвам, не съм бял твърде много утра маратони. Нали, като дори изключвам... и планински, 30 км в пресечено место затичаш, да, пък с тежки денивалаци. Ами... Всичко е въпрос на подготовка. Някой път е било супер лесно. Даже аз съм се изненадвал, то свърши супер, се чувствах, нали, и той резултатът го показва. Някой път е, нали, трябва си ден, там звездите да са подредени, за да ти е перфектно. Но такива състезания, да речем, ако съм имал 1000 състезания през живота си, на такива, които да съм се чувствал перфектно и да се усещам, че лета, са били 5. Тоест всичко останало... Доста несериозен процент. Е напън. И то сериозен напън. И точно ориентирането, всъщност много се радвам. Нещо, което много ценно ми е дало, е, че просто от всяка една ситуация трябва да се научиш да изваждаш максимума и да даваш малко повече. Защото, както казах ти, нямаш човек до себе си, който, да речем, да застанеш малко зад него, да побягаш, нали, да ти мине някаква криза. Ти си сам и това, което си мислиш, е... Сега трябва да натискам още и още и още и още и още. И така се учиш с всеки изминал старт, че всъщност, нали, горната ти граница трудно я достигаш. И може всеки път да го надграждаш това нещо. За да разберат, може би, хората колко е важно, от супер непрофесионалист, нали, и леймър в тия неща, но аз втория ми полумаратон го завърших само заради Алек. Защото беше един на Калфанд, не знам кой беше правил маршрута, два пъти се качваше телевизионната кола тук. Да. Ей, след второто изкачване на телевизионната кола, човек на 12-13 км. Да, мога се представя. И му вика, много се уморих, значи. Не съм почнал да мрънкам, не съм спрял такова, вика, много се уморих, той ми вика, само давай, можем, що аз мога, ти можеш, давай, тук и се избутахме заедно и стикахме го да го завършим, но беше кошмар някакъв. Втория път, като се качихме по телевизионната кула, тук и по тия естакади. Да. Ох, майко. Ами клуб Байгач май го организира. Така да. Че. Ох, майко. Но е важно да има някой да те изтегли. Да, много е важно.
важно е да имаш с някой... Или да си в състояние, съответно, да се изтеглиш сам, когато няма друг. Еми да, но е по-добре да има някой. Дали? За всичко. Да. Да правиш нещата, да имаш треньор, ако щеш, или някакъв човек, който да те менторства, да имаш добър екип, който като правиш всякакви такива щуроти, да е за тебе и да знаеш, че каквото и да се случи, нали, тия хора са за тебе. И така. Много ми хареса, как скромно казвам, аз не съм бягал много по маратони и това от устата на рекордьора Комемине. Аз не съм бягал много по маратони, рекордьор съм на едни 560 км, ама това не е нещо. Да, нали? Говорим, ами... Дреболия. Ами, да, всъщност, когато първия път се впуснах в Комемине, неуспешния опит. Първият опит. Да. Всъщност, до тогава, до този момент, най-дългото ми разстояние, което бях побягвал, беше около 60 км. Даже може и да не е толкова много. Извинеш, от... викаш, че е раздобра за малко и направим 600. Да, долу-горе така беше. И то всъщност за мен, нали, това е предизвикателство. Това е, защото ти наистина не знаеш, се справиш ли с цялото нещо. Тогава е, нали, то е хазарт, има цялото нещо, защото ти не си сигурен изобщо тялото ти ще се справи ли, психически ще се справиш ли. Аз тогава ги следих на живо и двата опита в сайта на Дневник. В смисъл, те пускаха в реално време всичко и следях през тях. Преди малко каза екип, каза хора, които ми помагат. Мисля, че имаше хора тогава, които и бягат с теб. С какъв екип се прави един такъв рекорд? Колко хора участват в цялата подготовка? Къде са препарати, хранене, добавки, съвети за хранене? Каква храна поемаш по време на цялото това нещо? Ами, между първия и втория опит на Комемине има доста голяма разлика в почти всичко, което направихме. Нека кажем за първия. Да. След това ще минем и на първия път, както аз, така и екипа, който беше накрая, нали, като дръпнахме чертата, всички хора, които са ни помагали, било то някой е бил за половин ден или за цялото разстояние, някой ни е помогнал с нещо или с много, беше близо 50 души. Така че хората, които бягат с мен също, нали, попадат в тази бройка. Така наречените пейсери в отделните етапи, тия, които ти дават темпото. Които помагат за спазването на темпото, да го кажа. Да. Втория път, да довърша първия път, хранителните добавки, нали, които използвах, ползвах някакви гелове, барове, спортни напитки. И всъщност установих, че за бягане като Комемине, нали, всички тези неща не са много окей, защото или трябва да си много внимателен какво поемаш. Защото да речем, в някои от геловете има доста кофеин. Приемайки един гел, не е никакъв проблем. Обаче, приемайки го системно в продължение на 5 дена, ако разчиташ, че това ще ти е основният източник на енергия, нали, ти в един момент, освен че е диуретик, нали, ти почваш да пикаеш до през един час, да. В един момент стомаха, мен ме удари в стомаха и така ме удари, че не можех да се храня нормално и да се възстановявам. И втория опит, изобщо нямаше никакви такива неща, беше изцяло храна, сготвена на момента. Тоест, нали, аз няколко пъти през деня срещам екипа ме пресреща и навсякъде се бяха погрижили да има истинска храна. Каква? Въглехидратна? Най-различна, да. Въглехидратна, аз, нали... Бързи, бавни въглехидрати? Ами всичко. Всичко. Всичко, да. Не е било някаква... То в един момент, ти не можеш да си представиш тялото в какъв стрес попада и започват да ти се ядат всякакви странни неща. Нали? Абсолютно за каквото... И в един момент, ако имаш това нещо, може да най-големия буклук да е, обаче... Психически ти, освен, нали, че успяваш да се нахраниш, нали, да сложиш нещо в стомаха, и психически да, си почиваш. Да. Така че, нали, не съм ял някакви чипсове, такива работи, обаче си спомням, че, да речем, имаше паеля, имаше
мусака, имаше всякакви, нали, такива, да речем, варива, супи. В един момент е много, много важно, е да, особено на края, беше много по-лесно да се захранвам с течна храна. Така че, нали, ако е едно 5-8 часово състезание, мога да ти кажа с какво тръгвам. Нали? И то ще е еднакво винаги. Да, но когато 4 дни трябва да бираш напрекъсно темпо. Просто е съвсем, съвсем друго и там тези правила обикновено не важат. Добавки? Ами не, втория път също. Абсолютно без абсолютно нищо. Натурално на нормална храна. Да, нормална храна. Без магнези, без соли, без... Да. Вода. Само вода и от време на време някакви газирани сладки напитки. Явно храната, то е глупаво да питам, успява ли, след като си го избягал и си поставил рекорд, но явно храната успява да компенсира това деминерализиране през потенето, защото ти като пиеш само минерална вода, в нея съдържанието на минерали не е чак толкова голямо, че да компенсира. Да. Отделението на соли през потенето. Ами определено след едно такова натоварване, аз и двата пъти загубих около 5 кг. Губиш доста неща. И накрая го изкарваш на стискане на зъби. То е ясно. Да. Няма как след... Тялото сигурно... няма никакви резерви. Да. Ти сте 4 дни бягане. Аз на ден сигурно съм изразходвал по 10 000 калории. Които ако... При средно 30-40 км дневно. Нормално. Ами тази година го минавах с един приятел с колело. И използвах, нали, защото по време на кома е мине всякакви такива неща по мен, колани, пулсометър, нали, много ме дразниха и нямам данни за това нещо. Да. Обаче тая година, като го правих с колело, си го записах доста прецизно и видях всъщност с колелото, нали, за какъв енергоразход става въпрос, а пак сигурно, понеже и етапите с бягане бяха два пъти по-дълги като часове, като време. Така че най-вероятно и калориите по-висок са... По-висок енергоразход, умножен по 2. Да. Долу хора. Да. С колелото ми бяха между 6 и 8 хиляди на ден. Средно тук около 10-12. На 2-13 поне. Да. Със сигурност. Да. Така че тия всички, дори ти само калориите не можеш да си приемеш с храната. Тоест най-нормалното нещо е да използваш всякакви запаси, които тялото ти има. Как успяваш да обработваш и да приемаш храната, защото в режима, в който влиза тялото ти, стомаха в един момент твърде много се свива, обезводняваш се. От кой момент нататък започва да ти е проблем дори приемането и обработването на храна? Ако говорим за втория опит конкретно. Ами, втория опит, даже си спомням, че последния ден имах доста голям апетит, което беше супер, защото в момента, в който загубиш апетит... Да, това е много добре, това означава, че всички системи работят, да. Да, но знаех, че трябва да се храня и то трябва да се храня много и храненето беше между 3 до 4 часа. И обикновено след като се нахрани и станеш да тръгнеш е доста трудно. Бягаш, то не мога да го нарека и бягане. Кръста следва стомаха. Да, и ти трябва един половин час. Но знаех, че аз трябва да се нахраня добре, за да може след този половин час системите да работят нормално и да имам тази енергия да продължавам. Така че в един момент ти даже се насилваш да ядеш. И това с приемането на течности, просто знам от... То даже от много по-късно състезание, че в момента, в който ти вече си жаден, е твърде късно. Не трябва да достигаш до там. Не трябва да се оставя да стигнеш до фаза да ожедеш. Да. Стигнеш ли до там, да си много жаден, да си много гладен, обикновено означава, че ти трябва... Си изразходвал си всичко. Да. Айде в едно бягане като коме, няма проблем, защото там можеш да починеш половин час, да изчакаш, да презаредиш и да продължиш. Обаче, нали, в по-късо състезание... Си просто приключил. След храненето си даваш 30 минути. Еми да, но в повечето случаи ставах и започвах да ходя. Това ускорява процеса да се обработи. В един момент ти си преминаваш вече в бягане, ти го усещаш. Даже ако можеш веднага в бягане, но сега ако е много стръмен баир, да. Няма как. Как приемаш течности в такъв режим с храната, защото аз в ежедневието си се стремя да ги държа малко по-далече от яденето. И са половин час преди това и 2 часа след това. Държа водата малко по-настрани от храната. Ага. И че би се разширява стомаха, знаеш,
пречи на ензимите, имам чувство, че по-бавно се обработва храната. И откакто ги държа по-встрани от храната, по-добре се чувствам и по-лесно се обработва всичко, и храната, и после и течностите. Да. При теб как е в такъв режим? Ами тогава не го мислиш много. Просто гледаш да оцелееш. Гледаш да оцелееш. Нали, защото то не е като да седнеш на масата и да си кажеш, окей, сега няма да пия вода. Размишляваш, да не ми стане тежко, да. Да, там, просто... Няма как да ти стане. Дайте всичко. Да. Как, колко успя да спиш по време на втори опит? Ами, 16 часа общо. Общо. За 4 дни. За 4 дни. Нали, часа на ден. Почивките бяха много по-дълги. И да речем, ако съм прекарал по 6 часа... Поправи ме, ако бъркам, но имаше някакви къси моменти, такива на по 10-15 минути по време на почивките, на сън или предимно нощно време? Предимно нощно време. Единствено, последната вечер съня беше само 1 час и там на другия ден, малко преди финала, 50 км преди финала, пак легнах за 1 час и спах. Да. Но за щастие, може, нали, може би това съм запомнил. Когато може да заспиша добре, но да речем, когато аз много добре си спомням, нали, всичките вечери, в момента в който финиширам, аз съм, ти си толкова уморен, тялото е толкова превъзбудено, че на теб ти трябва няколко часа да се успокоиш. И то бяха едни часове, де ти само се въртиш, ти не можеш да намериш място, всички мускулите болят, сухожилията те болят. Спомням си, много често слагах така възглавница под колената, защото не навсякъде леглата по хижите са така с приятни, нали, матрация, са да речем някакви пружини. Някоя пружина ти потънеш, да. Аз потъвам и много често трябваше да слагам възглавници под краката, да може да, нали, в такова легнало състояние по гръб краката да ми имат добра форма. И обикновено, ако успея да поспа по 2-3 часа на вечер, е супер. Така че почивката е доста повече от самия сън. Нали. И успяваш. Ами, да възстановиш. Всъщност, първият опит, това, което ми показа, най-важното нещо е, беше, че ще имам много гадни моменти. Със сигурност нещо ще ме заболи. Ще е много трудно. Малко ще се спи, малко ще се почива. Но просто психически трябва да се настроиш. Така че тия 5 дни ще е това. След това ще може да спиш. Веднъж като всеки те става, мисля. Не, между другото, наистина, аз на второто коме ми не е, просто нямах никакви съмнения. Бях толкова фокусиран. Ясна ти е вече играта. Да. Сега, моята цел тогава беше за под 5 дни. Не ми беше ясно за колко точно ще успея да го направя. Да. Но това, нали, да се отказвам и такива мисли да ми минават през главата на второто коме. Не е имало никакво колебание през целите 500 и колко километра. Макар че още в първия ден, нали, получих контузия, но знаех, че тая контузия не е нещо сериозно, която да може да... Каква? Ами... В ходилата имаш ли? Не. Всъщност на двете коменета най-сериозно пострадаха колената отстрани. Получих възпаление на фастията, която се залавя на колената. Единия път беше лявото, другия път беше дясното. И то на второто, много странно, още след първите 40 км аз го усетих, че почва там нещо да се случва. До вечерта вече беше така хубаво станало, зряло. И на другата сутрин, като се събудих, до края не можех да си разпъвам кръка и целия обем в ставата, в коляната става я нямаше. Тоест имаше едни 15-20 градуса, които липсваха от цялото разпъване и така си остана, нали? Защото ти там не бягаш толкова бързо, това не е проблем. Естествено, изкривявате се походката, натоварваш, започваш другия крак да натоварваш по съвсем друг начин. Има шанс и там да стане нещо, но за щастие не стана. Първият ден контузен и после си бягаш още 400 км. Да. Не. Абе, нещо си е, но пак казвам, кога имах ясна цел и нали, исках да го направя, за да го приключа най-вече, да сложа точка на коменя за себе си. Изкачването на Ефелът, кога? Оттам беше много такова... Как го реши? Ами, то всъщност... Един приятел, с който работя, Димитър, който може би си засечил и по филмите, ако си гледал, той един ден ми се обажда и казва, бе, гледах тук някаква реклама по Евроспорт на това състезание в Айфелът кула. А тези състезания по принцип са в една федерация с скайранинга.
Да. И той каза, що не си изпратиш някакво, нали, ти все пак имаш участие по Skyrunning, изпрати си някакво там си. Те искаха CV с някакви резултати. И всъщност първата година допуснаха само 40 души да участват. И ме избрах да участвам. И нали, то е много сходно до бягането. Аз много обичам да катеря. Доста съм силен в катеренето. Просто знаех, че стълбите са доста по-различно катерене и ми трябваше такава специфична подготовка. И това, което направих, е да прекарам едно известно време на паметника на 1300 години България на Шумен и Шипка. Там имаш най-много стъпала. Също трябват много в серия. Да, много в серия, защото Айфеловата кула са 1600, на паметника 1300 години България са 1300 стъпала, но те тръгват много отдолу и много, ти губиш много стъпала в много раунд, т.е. скачваш 2 стъпала, имаш 5 метра, да. И така, докато почнат, те стават някъде 1000. И въпреки, че на 1000 стъпала, то беше около 6 минути бягането на паметника, на Айфеловата кула е 8. Тия 2 минути са огромна разлика. Аз спомням и двата пъти на Айфеловата кула, в момента в който... Две минути спринт по стълби нагоре в продължението. Как да не са? Се спомням, който стигам финала и буквално в краката няма никой. Аз заставам прав, но не мога да стоя прав. И трябва такъв да, на колене, нали, да падна, за да се... Абсолютно изчерпана мускулатура. Абсолютно. И то защото е неспецифично натоварването за мен. Нали... И момчето, което спечели, той всъщност спечели втория път, той се профилиран само с това се занимава. Той по съвсем друг начин виждам, че го приема организма на това натоварване. Ти стана втори, изкачвайки 1800 стъпала за? 1600 и малко. Да, 300 метра денивилацията на кулата. Малко над 8 минути, ако не се бъркам. 8.10, нещо такова 8.12. На всяко стъпало ли се стъпва на тия стъпа, или през едно ги скачаш? Ами, там е работата, че Айфеловата кула е разделена на три нива и тия три нива имат различни четири типа стълбища. Първоначално е в квадрат, нали? То се обикаля четири пъти, нагоре става двойно, а най-нагоре става супер дълго двойно. И стъпалата и с различна височина. И ако в началото имаш силата и възможността да бягаш през едно, накрая никакъв шанс. Даже накрая бързо ходиш, по-скоро, отколкото да бягаш. И тогава вече имаш, нали, можеш да минаваш през две или през три стъпала. Но горе се става доста въздушно. И аз така, както там, не съм усещал по друг начин белите си дробове, защото обикновено е, то се прави март, сравнително студено е и ти си само нагоре, изпомпваш се максимално, т.е. целият студен въздух, който влиза в белите, после два дена и двата пъти кашлях след това. И стиват дробовете? Да. Прекалено студен въздух. Представям си какво дишане трябва и какво представлява дишането при този пулс и при това изкачване горе на последните стъпала? Ами, разбираш, че имаш такива части от белия дроб, които не си знаел, че съществуват. Използваш и ръчета. Да. Много е различно бягането по стълби от, да речем, бягането под Драгалевския лифт. Нали, това, което беше се изпревали. Аз чаках да кажа, състезанието с лифта, там... Между другото, те пак казваме за тези, които не знаят, въпреки че все повече и повече хора бягат и се интересуват и технологията помага, но на една разходка, ако направим от Бояна до Кумата или от Драгалевци до Голи връх, телефона после показва, че съм изкачил 2000 стъпала. Аз не съм качил нито едно. Да. Просто всяка крачка е с такава денивелация, че той отчита техниката и отчита като стъпало. Да. Ами от... нали... То самото състезание от долната станция, долната лифтова станция на Драгалевския лифт, да, който за съжаление вече не работи, до Байкръсто, до Междинна. И са... Под лифта или през реката? Не, през реката. Имахме право на избор. И двете трасета бяха маркирани. Ти решаваш дали тръгваш под лифта, дали покрай реката. Ти си правиш тактика на това точно откъде да бягаш и...
по-бързия вариант в случая е от по реката, от дясно. Защото да. Там денивилацията е натрупваш постепенно. По-постепенно изкачваш. А под лифта да, в да. Началото имаш две такива стъпала, много стръмни, изведнъж става равно. Ти имаш няколко стотин метра равно. И ти на това много стръмно, да, в началото бягаш, после никакъв шанс. И толкова много се измаряш, че накрая, нали, защото си спомням втория път, когато беше организирано състезанието, тогава абсолютно всички добри бегачи на дълги разстояния в България участваха. Нали, и Шабан, и Йол да. Николов, и Димчо Мицев, и кенийско участие имаше. Единствено Митко Ценов беше там, гледаше, но не участваше. И Шабан и Димчо си избраха да бягат под лифта. Ние всички останали бягахме отдясно. Той Шабан мисля, че още държи рекорда за Черни връх. От Хилтън до Черни връх това изкачва. Може би да. Да, със сигурност е негов. Колко точно е, не знам. Аз съм бягал това бягане. Веднъж съм го бягал само. И то доста отдавна. За какво време? Не си спомням. Не си спомням, но... Горе-долу. 1.40. Те някакви такива са по 2 часа. Да, не съм сигурен. Не съм сигурен дали е около час 40, по-скоро е около час 30. Час 30 и нещо трябва да е. Да. От Хилтън до Черни. От НДК, да. Добре. Супер. Аз преди години си бях... Бях чел някъде как се готват за Еверест експедициите. Тя първата фаза е голямата група, като се запишат всички желаещи, защото всички желаещи се записват. Да. Първата пресявка е Дъргалец и Черни връх за 2 часа и половина. Което в сравнение с вас е умряла Костенурка, нали? Дъргалец. Костенурка в клинична смърт. Дъргалец и Черни връх за 2 часа и половина. Ами, доколкото ми е известно... Вие го тичате за 55 минути и час някъде по време на този маратон, но както и да е... Не, чак толкова бързо не. Мисля, че в момента аз държа времето от Драгалевци до върха, което е час и някакви 15 секунди, примерно. Но то е само на Драгалевци, нали? не тръгвам от само на Драгалевци, да. Само на Драгалевци. Така че 2 часа и половина е... Норматива е 2 часа и половина, за мен е много бързо ходене на ръба на тичането. Аз мога да се затичам горе по зелената писта, примерно, някакви такива места. Да. Но това, което ти казах е, че аз един-два пъти се пробвах и це 2.40, 2.45, такъв хода бъхтам нагоре, сега съм тежък. Не. И когато осъзнах, че губа много време след байк ръстой нагоре към Голи връх, ако тръгна по нормалната пътека. Защото тя е много терасирана, по едно време тръгва много към Алеко, после се връща наобратно. И се принудих под лифта и щях да пукна, ама го направих. Под лифта е много зор. Ако ползваш теки? Не съм. Да, защото тогава нали, ти си горе доста здрав и би ти помагало от това нещо. Не съм прибягвал от това. Да. Натурално. Може да пробваш. И съвет от тебе ще пробвам, но да. Не съм. Така се мъчих. Да. Еми да, не, 2.30 за Еверест. Това е първото сито. Това е първото сито, после ги качваш на върх Ленин за на Булшевик ли се кажеш? Той е един много плосък връх в Кавказ, обаче е 6000 метра. Да. Там ги качват за височинна адаптация и който не го удари височинната вече и се представи и там добре, влиза в шортлистата, евентуално да се качи на голямата експедиция. Но първото сито е тук, да мога да изпълзиш догоре. И то естествено няма нищо общо с вашите времена. И с... Не, няма нищо. Всъщност, миналата година, ако не се лъжа, нали, едно от светилата на планинското бягане е Килиан Журнет. Той постави рекорд за изкачване на Еверест. От базов лагер. Базов. Базовия е на 5.300. Да, до върха и обратно. За... Сега ще излъжа, ама... Не знам. 11-12 часа. Не съм сигурен. Може да го провериш. Те от най-горен стават в... И то... 2 часа през нощта стават, за да може... Осветло да се качат и да сварят, да се приберат. И това е от най-горния лагер, който е на над 8. Да. Той е преди стъпалото на Хилари почти. Като той, си спомням, го направи, нали, направи един опит, беше неуспешен и 4-5 дена по-късно направи този.
смисъл в една седмица, неща. Два пъти там е луда. Е луда. Как, да. Как усещаш еволюцията на тялото си през годините, защото скоро слушах и в американски подкасти, последните години се получи така, че едни от най-успешните в щатите и в света ултрамаратонци и бегачи на дълги разстояния в момента са на години, каквито само преди 60-70 години е била средната продължителност на живота. Хора на по 45-50 години бягат на сабите, бягат в щатите, бягат в каньоните. Уникални неща по 200 мили, по 240 мили. Ти как усещаш тялото си сега, след всички тези години на брутални натоварвания? Ами аз съм близо 40 годишен, което, нали, аз съм близо до тези хора, които ти спомена. Ами усещам, че ми е все по-трудно. Имам опита, който знам как да използвам много добре, за да мога едно състезание на по-дълго разстояние, нали, да си разпределя много добре силите, да знам какво правя, каква храна да си взема, с коя екипировка да тръгна, което много помага. Но, нали, с толкова много пробягани километри до момента, така усещам тежест. Включително и сега, нали, включително тази година, когато луда беше, нямаше абсолютно никакви състезания и си казах, окей, искал съм много отдавна да бягам Витоша 100 състезателно. И си казах, че ще се подготвя за Витоша 100, подготвях се, тръгнах, получи се една контузия, спрях на 45-я километър и два месеца си казах, ще си почивам. Нищо няма да правя, ще карам колело, като ми се кара, ще бягам, като бягам, като ми се бяга. Точно така. Както дойде. Да. И преди месец започнах да, нали, викам си, два месеца са минали, всичко трябва, нали, така добре се чувствам, никъде не ме боли нещо, до момента, който не тръгнах да бягам. И всъщност, преди време, ако само почивката помагаше и след толкова дълга почивка ще аз се чувствам супер, всъщност травмата, която ми се появи на Витоша 100, все още си я има. И сега в момента съм си казал, че си дам достатъчно време да излекувам и тогава ще започна сериозно да тренирам. Така че определено при мен, в моя случай, нали, тези години си оказват влияние, но то може би има значение на каква възраст си започнал да тренираш и да бягаш. Защото моите километри до момента са над 100 000, откакто съм започнал. Така че това също има значение, предполагам. Ох, извинявай, но да, някои числа са малко трудни за... Не, то и аз обичам да си търча, но... По-трудно и по-сложно за мускулатурата, за ставите? Ами... Предполагам, правиш си изследвания, ти твой щаб, сърце, бели дробове. Да, до някъде, преди няколко години спрях да ходя по такива изследвания, защото там за пореден път, който отидах в Диана Бат и, нали, той... В лабораторията? Да, в лабораторията, и кислородната ми консумация беше колкото на, нали, ай не на средностатически българи, но малко по-висока от това, и си казах повече. Нали, аз няколко пъти през годините съм си казвал, да, повече изобщо няма да стъпвам там, защото имало паралел, съм си правил тук в България изследвания, в Скандинавието съм си правил изследвания, нали, показателите са тотално различни. И в същото време съм си правил изследвания и съм отивал на състезания и съм бягал една класа над хора там. И те са минали изследвания там, и тяхните показатели са... Нали, ти ако видиш на хартия моите и техните, и си кажеш, изобщо няма за какво стартирате. Нали? Няма какво правиш на старт. И поредния път, който пак показателите бяха такива, имахме някакви спорове с... Те променяха някакви настройки там на тредбана, на тредмила, на който се бяга. Бяха му добавили градуси, спорихме за това, че и на предния имал, да бе, казвам, имаше, ама тук са 3%, не е процент и половина. Той е процент и половина, е супер. И другото, което, нали,
имам късмета да имам сравнително здрава мускулатура и костно-оставния ми апарат да е доста добър. През годините не съм имал някакви контузии, които да супер дълго време, нали, да ме мъчат, защото имам колеги и приятели, които по година няма отърване от някаква контузия, не могат да тренират, че и повече. И даже имам такива, където млади се отказват от спорта точно заради това, защото някаква контузия ги мъчи и няма оправяне. Чукна на дърво, доста се тормоза на нищо. Успявам да избалансирам и с тренировки, с тежести, с възстановяване. Да. Какво възстановяване? Освен сън и просто почивка. Ами всичко е много важно. Медикаментозното възстановяване също се е важно. От време на време, нали, когато нещата загрубеят, приемам нищо кой знае какво, нали, витамини, минерали, протеини. Нормалните неща. Да, нормалните неща, но това е обикновено в този период, в подготвителния, есенно-зимния за мен. Преди месец си говорихме с Мико Кузманов, тук с тенисиста, и той казва, не искам да казвам голяма дума, общо взето колегите са решили, че е тема табу, но вика, за нас всички е ясно, че няма как, просто е така, 38-39 годишни тенисисти да играят 6 часов финал, примерно, и то с уникално темпо до последната точка. Има ли допинг контрол в този тип състезания и какво е твоето отношение към хора, които, особено след 40-та година, за да си гарантират, ако щеше по-малко травми, ако щеше спортно дълголетие, навлизат в така модерните напоследък, знаеш, добавени хормони външни и така нататък, и така нататък. Ами, защото и за мен няма друго обяснение на 50 години да победиш в 240 мили, извинявай се. Ами, аз сега в ориентирането там бях, нали, под строгия контрол на ВАДА. Да. Нон-стоп. Да. Нали, където всеки ден ти трябва да напишеш къде си, какво правиш, къде могат да те намерят. Да, един час от денонощието, за да ти вземат проба. След това нещо, и нашия спорт просто сега не е тенис. Наградният фонд не е 1 милион или там колкото е. В смисъл, неоправдано е ти да, защото всеки може да се здобие с някакви евтини добавки, които определено вършат работа. Както случая, да речем, епото. Епиото, както сега на, нали, на Софийския и на Варненския маратон, победителя гръмна с епо. Да. То е супер ефтино. Всяка на те, къде се казва, може да си го намериш. Обаче в един момент... Има неща, които много добре знаеш как действат бегачите, които са и още по-ефти. То е една опаковка клембутерол. Не, е 3 лева. Аз честно казвам, не знам, нали, защото да. Но... Това са гърмяли бегачи, ако си следил назад във времето, клембутерол е 3 лева, една кутийка, нали, дето има да си пиеш един месец. Да. И докато бягах в ориентирането, беше много строг контрола. След това в Skyrunning нещо, което много ме дразнеше, че контрол имаше, но той беше много слаб. Да речем, ако годината има 20 световни купи, на 2 световни купи, ако има допинг контрол, и то някакъв произволен, даже не е на първите трима. А пък там просто беше, то беше ясно, че някои употребяват някакви вещества, защото едната седмица бягаш 40 км състезание, умираш, нали, на финала си разгубен. Една седмица по-късно бягаш друго състезание и правиш някакъв с 8 минути, примерно подобряваш рекорд. И втория на 15 минути след теб и ти си повръщал по средата. Има нещо. Нали, някак си... сега... физиологията ни е ясна на всички. Нали? Има как, нещо. Да. И не, едно от нещата, които аз много се дразних, е, че, нали, беше допинг контрола доста занижен. Сега, за... няма какво да коментираме големия спорт с големите наградни фондове, тези, които, нали, за тези хора, които ти говориш, от тях зависи рейтингите на Евроспорта.
да речем, или там на предаванията, които ги гледат. Всички знаем, че е огромни интереси, политика. Огромни щабове, политика. Освен това има, според мен, някакво непрестанно надлъгване с нови и нови молекули между производители и Лада. И то е просто едно надлъгване. Идва ново нещо, те го засичат, вкарват го в списъка. Да. Искам да кажа, че спорт като моя няма смисъл. Ти, ако нали, искаш да взимаш някакви неща, които да не те хванат, те трябва да са някакви последни, които сега ги изваждат. Те не струват 5 лева. Със сигурност. И наградният тифон, който печелиш, ти някакси не ги оправдава. Със сигурност. А пък, ако наградният тифон е 5 лева да се тъпча с Apple, за мен е някакси, нали, 5 минути слава, която нямам нужда от, нямам нужда от това нещо и съм доста остър и критичен към, към тия неща. Каква е мотивацията за подобен тип изключително, изключително тежки за тялото и за психиката състезания, след като не е непременно наградния фонд? Това да се сбиеш със себе си, да докажеш на себе си, че можеш, ами, тя се... да изградиш име в определена среда, да, да продължиш после с някакви съвети с тренерство и аз не знам. Как да. Това питам? Ами тя много се видоизмени през годините. Нали? Аз си спомням, когато, когато започвах да се занимавам с ориентиране, до този момент в България, нали, преди 89-та, ориентирането е било доста сериозно развито в България. Много хора са занимавали. Аз познавам няколко души, които са занимавали, и то е на абсолютно случайен принцип. Така че да. И, но пък много хора са занимавали, имало е много средства, имало е много треньори, във всеки един град е имало треньор на щат, който му се е плащал да се занимава с деца да тренира, но някак си тази липса на това, че се е можел да пътуваш свободно, защото нали, на теб ти трябват условията, т.е. картите, терените, на които да тренираш, не е позволило на тези хора да се развият до там, че да станат на някакво световно ниво. Да. За, при мене средствата бяха недостига и мотивацията на точно това старото поколение, което казваше, това е невъзможно, защото ние на времето как тренирахме, нищо не сме направили, сега ви тук то няма пари, няма 5 лева, какво ще направите? Викам, да видим дали няма как да стане. Да. И всъщност това ми е било много голяма мотивация. Да, аз много исках да спечеля медал от голямо първенство, европейско или световно. И съответно правех абсолютно, нали, всичките ми средства абсолютно са заминавали в тая посока. И времето, което съм отделял, аз живеех с ориентирането. Нали, бях по лагери, започнах да състезавам за най-добрия клуб света, какво ли не. Имал съм хора, които са вярвали в мен и са ми помагали. След това, в един момент, нали, и аз си мислех, вярвах в това нещо, че когато в един момент стана достатъчно добър, съответно ще има и повече финанси, ще е по-лесно. Обаче, в момента най-добрата ми година в ориентиране, защото нали, българския спорт, Министерството на спорта е устроено така, че то казва, ние даваме средства само за високо спортно мачество. Тоест, ти трябва да имаш резултати. Точки и те ги дадат в съответната федерация, да но стигнат до теб. Да, но е по точки, по таблици. Трябва за ти медал от световно или европейско, за да получиш някакви премии. Да. Ама то това не идва от... Нали, при мен ми трябваха 10 години. А тия 10 години, нали, какво ги правим? И в един момент, когато 2012 станах втори на европейско, шести на световно, нали, няма да споменавам сумата, която получих, защото е повече от, нали, смешна. В един момент си казах, и аз тогава вече участвах по някакви такива други тип адвенчър, състезания, където, незнайно защо, медийният интерес беше супер голям. Едно такова състезание участвахме няколко пъти от създаването му с моя партньор Иван Сираков тогава. И си спомням, когато го спечелихме, 2012-та, същата година, ние обиколихме всички сутрешни блокове. Кое сте? Exco Adventure Cup се казва и се провежда тук в България. Да. И аз си казах, окей, значи трябва нещо такова, да го направя сам, цялото внимание да върху мене, т.е. за да мога, нали, съответно като ти да при спонсорите, да кажа, ето вижте, тук медиите на мен ми обръщат интерес. Станете мой спонсор. Или партньор. И така се роди идеята за Петте върха всъщност. Първия път.
И ние много в, така стреляхме много в тъмното. Изобщо не знаехме какво ще се случи с този проект. Той пък експлодира толкова много, че... Той стана много популярен за времето си, безспорно. Ами, сайта, на който можеше да се следва, проследяването ми, GPS проследяването, беше рефрешнат половин милион пъти за 24 часа. Нека го преразкажем набързо. Ами, за 24 часа аз исках да изкача 5-те най-високи върха на 5-те най-високи планини в България. Или започнах с Ботев в Стара планина, след това се преместих на Вихрен в Пирин, след това Осогово, Руен, след това Мусала, най-високия, от Боровец. За десерт Черни връх. И за десерт Черни връх, понеже беше в София, искахме медиите да дойдат. Нали, да им е по-лесно да дойдат. За финална точка е най-лесно, чисто логистически. Да. Откъде започва изкачването на всеки един отделен връх? Какво разстояние общо покри за петте? Ами, около стотина километра са общо. По 20 на връх, грубо. По 20 на връх, грубо, като Черни връх е най-къс. Нали, на Ботев са 24 км, там е от паниците. Да. А на Вихрен. А, всъщност Вихрен е най-къс. Вихрен, Вихрен откъде, да, отгоре от Хижа. Бандерица. Не, Хижа Вихрен. Хижа Вихрен. Там са само 7 км. Да. Но пък имаш доста. Сериозна девалвация, тежък терен. Гледахме да ги изкачвам върховете от там, откъдето най-често уважаемия турист тръгва. Най-популярните. Да. Единствено на Мусала тръгнах от Боровец, от пред хотел Рила. Нали, не съм тръгвал отгоре от Ястребец. Да. Първо по пътя, после през Мусаленска. Да. Колко е цялото разстояние? Там... Отдолу, защото аз от Ястребец се ми е качвал два пъти. Да, там е най-дълго, 12 км и половина е в посока, 25 общо. Да. Качване и спускане. Да. И всъщност исках да го направим в 24 часа. Това е нещо. Като, кои бяха нощните? Ми Ботев, защото аз стартирах в... това беше друго интересно нещо. Аз стартирах в 7:30 привечер, нали, след обед, за да може да хванем прайм тайма на телевизиите и да е лайв. На следващия ден около 7 да е финала на Черни връх. Да, точно така. И всъщност Ботев до средата спускането беше потъмно, Вихрен изцяло беше потъмно, нали, качване и спускане, и в момента, в който тръгнах към Руен... Сам с екип, с челници, някой помага ли ти с осветление? Не, бягането бях абсолютно сам. Нали, предвиждането между местата с коли... Това да, да. Но на бягането си сам. Не, на бягането абсолютно сам. Един челник сам. И тръгваш. Да. Жестоко. Да. И към Руен като тръгнах, вече се така съмваше и навърха бях по свето. За Руено къде тръгваш? От трите буки, да, от Осогово. От трите буки, да. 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 Колко е дълго там? Ами там не е много късо, там също е близо 12 км. Що е по-равено, е дълго разстоянието. Да. Да. Даже да не е и повече, да не е и 13. Там май беше най-дълго всъщност. Не си спомням, забравял съм. Там, между другото, веднъж отидах преди това, защото аз никога не бях ходил. И то беше много интересно. Ние ходехме на Осогово да караме сноуборд долу на парка, аз оттам на местността. Беше интересно, че когато всъщност започвах да... Нали, когато се роди идеята, аз твърдо вярвах, че не е Руен е петата планина, а нали, Осогово. Аз си мислех, че или Родопи, или Славянка. А те е Руен. Да. Е, не, те Персенки, Перелик са ниски. Родопите може да е голяма планина, но няма... Ами, всъщност не са много по-ниски, но са по-ниски в случая. Не са много по-ниски, но са по-ниски, да. Да. Това беше много интересно. Общата нивелация за целия проект? Ами, общата, всякато сметна набързо, мисля, че около 7. 7000 метра. 7. На Мусала имаш 2, на Ботев имаш 2, почти, нали, дълго. Да. Не, на Мусала нямаш 2, там имаш 1700, на Ботев имаш 2, тук имаш от Драгалевци догоре 1300, стават колко... 3, 2, 5, имаш 1000 на Осогово. Не, ти ги. Толкова, 7. С Вихрен, толкова. 7. Да, 7. Да. 100 км планинско бягане с 7 км денивелация в рамките на 24 часа. И то всъщност 50. Почивки между тях, само в колата, докато те возят. И то това беше също... 24 часа без пане.
Да. Еми не, в колата, нали, се усетих как между вихрен и Руен поспах малко, като свършиха завоите. Трети и четвъртия. Между втория и трети. Втория и трети. Да. Защото то в един момент аз и към Вихрен исках да поспам, а те като почнаха тия всички завои там, нали, след Велинград до хижа. А вие оттам минавате, да, през Юндова? Да. Майко. Да. То там най-дългата права от всичка 50 метра. Да. Как се организира едно такова нещо? Първо се ражда идеята, после търсиш сапорт, спонсори, екип, имаш постоянен екип, с който работиш? Ами всъщност тогава, нали, на пете върха се сформира този екип, с който част от после направи с него икономия. Да. Да, и всички други неща. Какво представлява екипа? Ти каза, че първи опит на Комеми не е бил 50 души, но какво представлява екипа? Кои са незаменимите хора в него? И какво представлява един екип, който ти помага да поставяш подобни свръхчовешки постижения? Ами, аз тогава все още работех с Наталия Величкова, която беше мой треньор. И всъщност тя беше един от двигателите на всички тия проекти тогава, които правихме. Другият двигател беше Димитър Димитров, който всъщност беше и организатор на тези адвенчър състезания, които като се роди идеята, да, за пете върха, аз отидах при него, му казах, искам да го организираш, защото виждам, че много добре се справяш. Дай да го направим, ще стане яко. Той тогава повярва в мен и, нали, така до днес. Но ти трябват няколко души, които да вярват и да са малко така да когато им кажеш нещо, което не е правено, да могат да си го представят и да също като теб да вярват, че стане добре, ще стане готино. Няколко смисъл. Души какви? Треньорите, ясно. Ами тези, които са най-близките около тебе, които също могат да запалят с ентусиазма си останалите хора от екипа, нали? Защото всъщност аз докато бягам, много голяма част от екипа не ме вижда, аз съм някъде, нали? Те са заедно. Ама това да може екипа да е стикова, нали, ти трябва много човек, който да е наясно много с цялата логистика. Как е структуриран, треньори и хора, които се занимават с логистиката? Ами, храна, да, медии. Няма някаква супер структура, но да, определено си имаше човек, който си отговаряше за храната, физиотерапевт задължително със себе си, нали, треньора и Димитър, който всъщност отговаряше за цялата логистика. Така че всеки си имаше своята роля и, нали, както си мислехме след петте върха, че не е толкова трудно, колкото сме си го представили, изведнъж не само аз имах своите затруднения на Комемне, ами така и екипа имаше своите затруднения, защото най-малкото изпадаш в ситуации, в които не си бил, има какво да научиш. И затова е втория път, дори бяхме по-малък екип, но много по-така сработен. При втория опит на Комеми, на кои са били ситуациите? Има ли ситуации, в които реално без екипа не можеш да се оправиш? Дали ще е консултация за някаква травма и ти не си сигурен, можеш ли да продължиш, не можеш ли, дали ще е нещо друго? Изпадаш ли в такива ситуации, където без чужда помощ няма как да станат? Ами, реално, ако искаш да направиш рекорд на Комеми, няма как да, без екип, никакъв шанс. Не можеш. Защото най-малкото, ако разчиташ на това да се храниш по хижите, те не са първо толкова много. След това на места въобще ги няма. И ти в един момент, ако на всеки 30 км, да речем там, на всеки 3-4 часа няма някой, който да те посреща, да ти приготви тая храна, ти просто да спреш за супер кратко време, нали, да я изедеш, да си попълниш нещата, които ти липсват, като вода и всякакви други такива неща. Никакъв шанс. А ти не мога поставиш рекорд, да, с раница с 20 кг ядене и вода на гърба. Точно, аз бягах с много лека раница, в която имах само вода. Нали, GPS устройство. Какво носиш тебе от точка до точка, в която имаш среща с хора? GPS-а и литър вода, примерно. Еми да, абсолютно това. И на второто Комеми имаш човек постоянно около мен, който всъщност... Пейсър или по-скоро... Подкрепа и бекъп някакъв? Ами, някакъв бекъп и екипа, комуникираш с него. Аз не губих време в това, нали, някой ми звънне, пък трябва да спра, да си извадя от раницата телефона, да видя какво става. Те държаха връзка с него. И сам, ли си, сам ли си даваш темпото по време на тези утре преходи? Сам, да. Сам ли си задаваш темпото? Да. Следиш време и си задаваш сам
график, имаш някакъв график изготвен, знаеш долу-горе сега ти, нали, на толкова дълго разстояние не можеш да цепиш секундата, но някакви, да речем, няколко часови етапи, 5 минути долу-горе ги познавам. Колко често спираш за да ходиш и колко от за деня разстояние от 140-150 км минаваш в бягане реално? Ами, по-стръмните изкачвания ги ходят задължително. Стръмните изкачвания се ходят, това е ясно. Задължително, да. Бързо ходене, такова стегнато. Втория път бях с щеки от самото начало. Тоест, зависи от терена колко ще бяга, защото задължително на по-острите изкачвания си с ходене. Да, просто ти можеш в първия ден да го избягаш целия, без да спреш никъде, но това ще се отрази на втория. Това ще удари в резервите след това. Да, така че... Разпределението на силите предполага там да държиш резерв. Но където е равно, с лек бър, много лек, но всякъде се бяга. Тоест, на всякъде трябва да бягаш. Имаш ли, как да кажа, твоя физическа граница за това какво разстояние можеш да пробягаш за един ден при нормален терен, ако не трябва да... спираш да ходиш и да се изкачваш. Грубо за теб. Не съм правил никога. Не знам. Защото казваш, че там, където е равно, задължително се бяга или с лек насрещен наклон. При тия разстояния, които преодоляваш за един ден, аз го виждам като над 100 км бягане. О, да, да. Да. Не, ако говорим конкретно за Комемне, дали, първият етап, който е... Който всъщност е най-дълъг от Ком до Хижа Кашана, 135 км. Там е и сравнително така... дружелюбен, да не кажем. Да. Равен, но е дружелюбен терен. А втория, третия ден са най... така... Централния Балкан. Централен Балкан е най-тегъл. Нали, там имаш доста ходене. И не толкова много бягане. Но то пък не е толкова дълго като километри. Но изведнъж стъпиш ли на Хижа Мазалат. Нали, след Централен Балкан. Оттам нататък. Оттам знаеш, че слизаш надолу вече. Да. Пак си има някакви тегави изкачвания, да речем, след прохода на републиката. Там много хора се изненадват колко изведнъж имаш едни 1000 метра да качиш, нали, едни остри качвания. Но като цяло оттам нататък е път. Говоря, даже не е пътека, е път. Да. Черен път. Куларски. Да. Така наречен. Аз съм израснал на Емуна, знам финала как изглежда, но... Много е яко. Там като стигнеш, последните 3 км са много. Емуна е много интересно место. Там се събуждаш до тебе змия, на носът и скорпион, примерно. Много интересно место е Емуна, но имаше си своето очарование. Да. Какви са сега предизвикателствата? Ами... Това време, мислиш си, което живе си нови идеи. Не, то времето за масови състезания не е подходящо, но със сигурност нещо те чувърка. Ами, много искам да до година да избягам Витоша 100 за под 8 часа. До сега, нали, Колко е бегачески рекорд там? 8 и 12, мисля, на Александър Спасов. Да го свалиш под 8? Да, преди се сваляше, но тогава пък беше и, нали, 5 км по-късно трасето. Тоа сега е 98,5, преди беше 93, да рече. Да. И откакто го промениха, нали, времето пак се вдигна над 8 часа. Не е невъзможно. Ако подготовката е нормална зимата, какъвто е моят план. Това е едното. Нямам някакви такива подобни. Евентуално Е4, ако така се чувствам добре, Е4 е другия маршрут, който, нали, от тук от Драгалевци до Славянка, до гръцката граница, да, който пробах преди 2 години, не успях. Сега малко така съм и в, нали, освен всичко останало, и от една година започнах и работа. Нали. Вече не съм проатлет, като спортен маркетинг менеджер в Red Bull, и там си има пък другите свои предизвикателства, но доста неща пропаднаха поради всичките, нали, организацията на такива събития, но пък това даде възможност до година ще организираме едно състезание Red Bull Bike the Balkan. То е 6-етапно състезание по Комемне с колелета, което, нали, някакси е сбъдната мечта да започнеш работа някъде, да организираш състезание по Комемне. Да, това ще да кажа, че този тип работа и късмета в такава компания да работиш, където ще доинвестират в спорт. Да. Така че също много интересно, най-малкото 6 дена по Комемне да прекараш, макар и
като организатор, не е лошо. И всъщност най-романтичното нещо, нали, на Комене, защото е финал точно на морето. А ще е интересно. Ами да, интересно ще е. Това беше една от причините, поради които тая година го минах за 5 дена, защото исках да разбера средностатистически, т.е. човек справяш се с окей с колелото, защото аз не карам често колело. Нали, доста рядко всъщност. Дали ще може да се справи за 5 дена? Справих се, но все пак ще бъде 6. 6 етапно. Ще, нали, стартираш, финишираш етапа, нощуваш, на другия ден пак стартирате заедно. По стотина километра на ден за колело не е нещо. Ами средно се пада по 10 на часа. За средния. Нали, не говорим за най-добрите, говорим за... Защото там втория етап, втория и третия етап имаш доста бутане. И даже на третия етап имаш едни 5 км носене на това колело. А 5 км си е бая да го носиш. Под чукарите, нали, не е по-равно да го носиш, да го нарамиш. Там даже се разгубява. Трябва да го разгубиш задължително, защото купена... Тя не е достатъчно широка пътека, вържетата, ти по въжетата не може да се държи с цяло колело до теб. Разгубяваш го, закачаш го на раницата и така. Ох, мама. Да. Това лято, какво ни прихвана, един ден тръгнахме от Слънчев бряг до Иракли, ходихме с колелата, минахме отгоре през Елените, през Семона, щях да пукна, човек. Влагата ли, какво беше нещо? Еми, там е открито и ако е било по-слънчево. Беше над сигурно 40 градуса. Беше и натиснало една влага, една мараня стои. Ле, колко вода изпих. Да. Никога не съм се радвал толкова на Иракли. Пускането надолу вече, като да. Бъх на ветреца, така. Блага работа. С колелото е друго. По, не ги, пак така се озорих, но... Нали... Е, със сигурност при твоето ниво и при... Ако се сравняват двете натоварвания, със сигурност е друго. Пречи или помага работата сега? От една страна да е по-спокоен човек, чисто битово, от друга страна да е леко ограничен във времето. Ами... При добро организиране абсолютно имам времето и за трениране. Да, трябваше да направя някакви промени. Сега факта, че тая година всякакви служебни пътувания отпаднаха. Нали, то им беше малко лудо. Да. Така че все още не мога да усетя изцяло какво е да работиш на... Макар лято да беше доста натоварено, защото участвахме в какви ли не събития. Във всяка вид спортове. Но пак не съм усетил на 100% лудницата от... Истинската това е. Да. Аз мисля, че да не съм лош пророк, но следващите 2-3 години, за съжаление, няма го усетиш. От... Ами до година се нормализира. Се очертава. Мисленето, хората свикнаха някак си, дай, нали, ще направим конферентен разговор. Не е зор на всяка цена да пътуваш. Да, се чуваме по телефона. Да. Долгора е така. Точно. Тежко се промени. Колове по цял ден, да. Тежко се промени. Кой работи от страна на Red Bull с българските атлети? Те с централата ли имат договор? Говоря за хора като Весел Овчаров. Ами, реално те работят с нас. Български офис работим с тях. Български офис работи с нас. Аз коряко отговарям за тях. С Весел, Коки и Тихомир Иванов. Да. Те са тримата български атлети. Тихомир Иванов е лекоатлет от Стара Загора. Той е от Плевен, но живее в Стара Загора. Живее в Стара Загора, да. Видях клип там, снимам много хубав клип, видях с него в градска среда, Urban, такива си. Да, правихме с него този готин проект към началото на лятото. Да. И той така, човека на Олимпиада трябваше да участва. Беше доста посърнал, след като разбра. Както всички останали, предполагам. До година. Предполагам, както всички остане. При тях цикъла на подготовка, ако трябва още веднъж да го извъртиш този път. Да. Е по-интересно, отколкото при хората, които спортуват за здраве. За какво всъщност спортуваш? За какво ги правиш тия неща? Лична мотивация на себе си, доказваш нещо? Ами, какво те бута напред и те кара да мислиш за нови издевателства на тялото си. Ами... След 100 000 км. Да. След 100 000 км пробяга. Ами когато всъщност знаех, че ще започвам работа, нали, то мина така едно време, защото знаех почти половин година преди това, просто бях помолил да, ако мога да ме изчакат, за да си довърша сезона състезателния. Да. И си мислех, че, нали, така
затварям тази страница и няма да имам това, тая нужда толкова много. Казвах си, беше така, ще си тренирам за кеф, за здраве, за, за удоволствие. И в един момент, който наближат състезанията и то е някакво такова отвътре започва да нещо да те ръчка, а пък аз съм човек, който нали, ако знам за себе си, че на какво ниво съм бил и на какво ниво съм сега, нали, и знам, че не съм подготвен, аз няма да участвам в състезания. Не заради това, че някой ще ме победи, а заради това, че аз съм няма супер... Няма си доволен от себе си. Да. И най-вероятно заради това продължавам да тренирам, за да съм доволен от себе си. Защото все още има такива състезания, на които ми е много кеф да участвам, любими трасета, а пък знам, че да отида просто е така, нали, няма смисъл. Аз мога да отида да си го избягам всеки един ден. Много добре те разбирам. Ние затова си измисляме редовно някакви неща. Дали ще са по маратоните, дали друго. Естествено, в пъти по-ниско ниво, но като има конкретна дата, нещо, за което се готвиш, някаква цел, да, мотивацията става друга. Да, точно. Точно така е. Други спортове извън бягането и колелото? Ами... Не, то когато се, нали, изцяло бягане. Само с бягане ли се готви един ултрамаратонец? Ами, зимата определено съм имал, нали, в зала влизам, когато може да се влиза в зала. Зала говори за закрита писта? Не, имам предвид силови тренировки, фитнес. Силови тренировки? Да, нали, отделно плуване също е доста добра алтернатива тренировка. Катерене преди ходех така от време на време, вече нямам време и за това. Катерене преди в зала. На изкуствена страна? Да. Но... От кога тренираш тежести? Аз и не тренирам чак толкова много с тежести. Гледам да е със собствено тегло. Без значение повечето, колко да. Много, но силови да. Упражнения на малък бой. Ами, много давна. 15 години. Всяка зима аз включвам тази част на под, нали, включвам доста. Те съпътстват и останалите тренировки. Да, защото най-малкото по този начин заздравяваш цялата мускулатура, която после ще експлоатираш доста тежко. По-категорично. Да. Така че просто ако искаш да си добър бегач, това е. Няма как без това. Бягането става все по-популярно. Все по... То масово винаги е било, но си мисля, че много хора тренират по-сериозно, на любителско ниво. Едни за 5 км рън, други за да избягат по маратон с приятели, трети нещо друго да се яват. Но продължават още да витаят във въздуха, особено от хора, които имат желание, но не са се решили да започнат по-сериозно да тренират бягане. Пак казвам, естествено на любителско ниво. Има едни митове, които витаят. Знаеш, ставите, колената, сърцето. Ти какво би им казал като човек, който има огромен опит и експертиза? Ами, аз нямам абсолютно никакви проблеми с колене или с сърце или с някакви такива неща. Всичко е въпрос на да тренираш разумно, да се възстановяваш добре и да обръщаш внимание на сигналите, които тялото ти дава. Тоест, не като тебе те заболи ахилеса да отидеш и да избягаш едни 30 км и на другия ден още 30 и на другия ден 30, докато не можеш да ходиш. Нали, говорим ти, ако си начинаещ или любител, няма защо да го правиш. Тоест, не зависи живота ти от това нещо. Най-много да се докараш до там, да не можеш да ходиш. Така че това нещо трябва за мен да е удоволствие, да намира смисъл в него, т.е. да знаеш много ясно защо го правиш. И съответно да не се взимаш твърде на сериозно. Защото, нали, прави го за кеф. Като ти е кеф, излизай, бягай. Нали, ако не ти се бяга, карай колело, или ако не ти се кара колело, спортувай нещо друго, движи се. Така че мисля, че това е най- за любителите. Това трябва да има удоволствие от движението. В началото е трудно. Нали? В началото, особено при бягането, е доста трудно и трябва да се въоръжиш с някакво търпение.
Защото дори в началото да избягаш 2-3 км си е някакво постижение. Тая издръжливост, която човек трябва да натрупа, да бяга по-дълго и по-дълго, тя издръжливостта като качество се гради много бавно. Много бавно се тренира. И човек трябва да е въоръжен с търпение, защото много лесно е ти, ако не бягаш толкова често, да отидеш да избягаш 20 км. Обаче след това какво правиш? Или трябва малко по-разумно, защо го правиш? Какво ще донесе, ако да, сега това ще ти донесе най-големия вътрешен оргазъм, че се избягва 20 км. Окей. Ама, нали, ако просто... На каква цена? Да, на каква цена. И ако искаш да продължиш да го правиш, да е някакси във времето да е устойчиво, трябва много постепенно и много внимателно. А то в един момент ти даже няма да усетиш как излизаш и с лекота пробягаш 10 км. Да. А то просто е като както хората се разхождат, така ти избягваш 10 км. Примерно. Къде остава кефа, когато си избягал 550 км по планински пътеки за 4 дни, спал си там 4-5 часа общо и тялото ти е докарано до абсолютно изтощение? Ами... Усеща ли се веднага? Или трябва да мине малко време и човек да се върне към нормалните си жизнени показатели? Втория път определено го усещах накрая и това финалните там километри след този последния проход. Айтоския последния. Да. Ти пресичаш пътя за Влас, ама... Да. Пресичаш Бургас-Варна. Да. Пъти Бургас-Варна пресичаш. От Влас до банята. От да. Слънчебряг банята. Е, там наистина имаше много така голяма емоция, защото все пак имаше предния път, който вече беше неуспешен. Знаеш, че става. Вече го виждаш, не го става, виждаш да. Морето и в момента, в който нали, виждаш морето, особено пък накрая, като бягаш там дори след Емона към носа. Към фара. Беше огромно удоволствие. Както ти казах в началото, нали, това, което ме мотивираше за спечелването на медала, всички тия, бе, това е невъзможно, нали, това няма как да стане. Тук също имаше нещо подобно, защото аз много пъти съм го казвал, на мен целта ми за КОММ никога не е била да бия нечий рекорд. Аз просто седнах и си казах, окей, аз искам да го направя за под 5 дни, защото не е правено. И не знам дали ще мога. Аз не съм утрамаратонец, не съм бягал толкова дълги разстояния. Кво ли пък го беше? Седнах и изчислих, че на теория е възможно. Дали аз щях да мога да го направя, не беше ясно. И исках просто наистина да проверя аз докъде мога да стигна, мога ли да го избягам, как ще го понесе тялото ми. И всъщност това е не нещо, нали, аз няма награда накрая. Даже втория път на второто коме мине се бях викнал сам тук българската антидопингова лаборатория, нали, защото след първото коме мине се чуха и някакви такива някъде по всички тия медии отдолу в коментари имаше доста такива. И нарочно извиках... За който чете коментарите отдолу? Абе, да. Така че втория път имаше удоволствие. Останали са ти сили да изпиташ удоволствие. Да, точно, да. И най-вече, че затварям тази страница по един много приятен начин. Тоест, по един много... За мен си беше повече от успешно. Макар, да. Имало ли е случай на финала по принцип да си доволен от себе си, но да си толкова убит, че да нямаш сили да се зарадваш? Ами, не, ти вътрешно... Освен ти бед. Да. Къде ти казваш? Вътрешно, през цялото време. Вътрешно, когато си успял, нали, когато си постигнал добър резултат и когато си се справил, вътрешно винаги съм се кефил, винаги съм се радвал, макар да съм нямал сили да празнувам, да речем, или да се отида на парти вечерта. А какво парти вечерта? Да. Така че... човек трябва да знае защо го прави и трябва да се наслаждава на тия моменти, защото пък без тях вече е тотално един мазохизъм. Как обясняваш на някой, че не е мазохизъм? Разтоварваш ли по време на нормалните ти дневни тренировки? В смисъл, как ги приемаш, като натоварване или като разтоварване? Защото за мен спорт е колкото и да е изморително и такова са. До вечера ще ходя на втора тренировка на закрита писта с притове. Там си тренер по лека атлетика.
после съм като разбит, но през цялото време усещането е наистина за разтоварване и за полза и за добро настроение. Ами... Когато се готвиш някъде, когато има някаква програма, която трябва да следваш и определен обем, който трябва да отхвърлиш днес, какви са възприятията? Ами различно е, но напоследък, нали, както сега и имам и работа, то малко ми е като разтоварване и това ми е времето, в което мога да... Не е на всички тренировки, защото сега такива по-скоростни, по-специални тренировки, там трябва да си концентриран, нали, да отидеш концентрирано, да знаеш, да, че имаш да свършиш някаква работа. Но когато е някакво по-такова дълго бягане, където си сам, оставаш сам със себе си, можеш да подредиш мислите си, дори най-готините идеи за, ако щеш, в работен план ми хрумват тогава, докато бягам, всички тия идеи, штори. Мозъкът ти работи спокойно. Тогава идва, защото ти има един момент, там първите 3-4 минути, където е някаква лудница в главата ти, защото си излязал от тая лудница, града или работата, или каквото и да било, изведнъж те се наместват, всичко отихва и в един момент усещаш как можеш да си чуеш мислите и да прецениш кое е правилно, кое не е, какво точно искаш, що го искаш. Е такива неща. Как го казва, първите 3-4 минути? Къде се повярваш? Ами то толкова първи. 3-4 минути. Много е готино. Много е готино, когато неща, които за нормалния човек са извън всякакви възможности, ти изхваля кота. Не, то, виж, напоследък аз се изненадвам на колко много се промени това бягане за здраве, защото някак си това вече да бягаш 10 км не е някакво предизвикателство за хората. Не? Те искат и още, и още, и още, и още. Нищо не, това ще ти кажа, че любителското бягане много се разви, много дръпна. Да. И полумаратони, цели маратони си гонат хората без. За мен да речем е много по-трудно да се подготвиш и да избягаш 10 км за 30 минути, отколкото да избягаш и най-дългия ултрамаратон в света, защото на ултрамаратона можеш да спреш, да починеш, после да ходиш пак. Нали? Едното е възможно при почти всякакви условия, другото е невъзможно за някои хора, защото ти, нали, да избягаш 10 км за 30 минути, това са години специализирана подготовка, да, и пак може, да, никога да не го направиш. Да. Така че, нали, някак си това с бягането стана, ти си избягал 150 км, това е невероятно. Избягай 5 км за 12 минути и половина. Да, това нали... са. Еми, те са несравними нещата, защото начина на подготовка, техниката на бягане. Да. Или избягай от Витоша 100 до Витоша 100, от 8 часа до 15 часа, нали, е огромна. Колкото и да ти е странно, Красен Кралев и до ден днешен държи юношески рекорд. Тогава са бягали 20 км. Не полумаратон, а 20 км на писта на стадион, 57 минути. Да. Не ми е странно, аз знам, че той си е бил... 57 минути, 20 км. Знам, че е бил дългобегач, знам, че е бил от сериозните дългобегачи, млади. Той мисля, че като мъж няма някакви резултати. Не. Но като... Юноши старша. Да. Юноши старша. Той между другото по Стара Загора и по Сливен много е тренирал. Да. Тогава. Там са били центровете, където са имало сериозни тренировки. Ами да, Сливен си беше школа на дългобягане. Той ми е казал, че много е тренирал. Да. Сам ли тренираш сега? Има ли човек, който постоянно ползваш за съвети и който може да се назове твой треньор? Или... Ами работя с... Поддържаш форма сам? Работя с един приятел, с който се консултирам за някакви неща. И в зависимост от периода в годината, може би се възползвам от него, програма, която той изготвя. Търсят ли те теб за съвети? Ами, понякога да. Понякога да. Усещаш менторството и това да кажеш на някой? Слушай, не са мене. Ами, не се вземам на сериозно да ти кажа. Никога не съм си представил, че... Вярвам, че и хората, които тренират за удоволствие, не трябва да се вземат на сериозно. Нали? И затова не мога да приема някой, когато дойде и почне да ми говори твърде на сериозно за нещо, което ще прави за удоволствие.
Така че винаги ще дам съвет. Никога, нали, мога да покажа на абсолютно всеки как тренирам, какви са ми плановете, нали, никога не съм го правил скришно, никога не съм пазил някаква тайна, не мисля, че съм открил топлата вода. Свещена формула, да, някаква. Няма. Всичко е... Яко бачкане. Колко много го искаш. На Красен Кралев рекорда е час и 6 минути. Сега огледам. Нищо чудно. Аз мисля, че спомня, че беше по-час, но нищо чудно. Е, на 20 км, час и 6 минути. Смятай, бе. Да. Откачена работа. Кво ти кажа? А има ли някой, който да е избягал примерно нещо от сорта на 200-300 хиляди километра, примерно някой човек такъв, дето примерно побягал повече отколкото една кола, колко ти е живота. Сумарно, за, като подготовка, със сигурност има. Със сигурност, да. Като слушам какви са числата, професионални атлети по щатите, със сигурност има. Или 300 хиляди вече е много голяма, много голяма цифра. Това означава, че ако бягаш 20 години, трябва да бягаш по 15 000 км на година. Абе, той 100 000 не си е малка, ама... 15 000 е трудно за осъзнаване, но... 100 000 е 5 000 на година, което 5 000 звучи по един начин, 15 по друг. Да, там вече отиваш на месец, всеки месец да бягаш по 1200 км, което... Нали... Е, много-много. А имаш ли някакъв специфичен режим на хранене, който да поддържаш през тези месеци на подготовка? Ами, хранене, нали, пробвал съм най-различни диети, имал съм някакви забежки към да пробвам да не ям месо, да, или кетоза в такъв тип диета и някак си през годините зоната е моето нещо, нали, този тип хранене, балансираното между абсолютно всичко. Тоест, в, нали, особено напоследък, много внимавам какво месо си купувам, какви зеленчуци си купувам, откъде го купувам. Тоест, мога да си го, нали, като бях по-млад и не можех да си го позволя, и се едеше каквото имаш. И да, нямаше проблем, просто бях млад. Сега вече, няма, когато, да, когато мога да си го позволя и когато и за мен е от гледна точка на човек, който малко повече на години, това има доста голямо значение как се възстановяваш, има значение. Но общо взето ястията ми всеки ден имат абсолютно всичко. Имат и въглехидрати, имат и мазнини, имат и протеин. Гледам се, не е задължително да има месо в менюто ми. Може някой път се случва съвсем случайно да има един-два дена без месо. Но така... Така се е случило. Така не се е случило. Не, не е самоцелно, да. И по този начин някак си психически се чувствам спокоен, защото си спомням пътите, когато съм следвал някакви диети, аз само за това мислех. Аз свършвам обяда и почвам да мисля вечерта какво ще вечерям. И направо се побърках. Това беше най-тегалото нещо в подготовката ми. Нали? Ако може би има някой, който се грижи за това нещо, няма проблем. Обаче, когато аз трябва да го мисля и си казах в един момент не мога да отделям толкова енергия за нещо подобно, по-добре да се концентрирам върху по-важните неща. При този енергоразход с цялото това бягане, принуждаваш ли се да следиш калории? Имаш ли проблем с варирането на теглото? Ами напоследък, нали, имам и обикновено този период... Сам каза, съм, че се усещат, да, при тия разстояния, при тия натоварване и 3-4 кг по-тежък да си се усещат. Ами те 3-4 кг се усещат по-скоро, когато започна да правя някакви по-специфични, такива по-малко, по-скоростни тренировки. Нали? Да. Тогава съм по-тромов. Ако тръгна да бягам нещо дълго, бавно, няма никакво значение. Даже тогава е плюс. Защото запасите са ти доста големи. Но усещам, че с, нали, с годините, есента, като кача 2-3 кг, прямо преди ако можех за един месец много спокойно да ги изчиста, сега ми трябва 2-3 месеца примерно. Така че интересно е. Но определено, кога...
не е толкова трудно, защото само няколко неща ти като изключиш от менюто си някакви, да речем, хляба или сладкото или нещо такова, то веднага се... Да, това веднага се идва за просто за 1-2 месеца всичко се нормализира. Водни задръжки, всичко веднага се нормализират. Има ли неща, които са ти по-лесни сега, отколкото преди 15 години? Ти кажеш, по-трудно ми е да свалям килограми, по-бавно да се възстановявам, появяват се болешки, мускулите и по този начин реагират. Има ли неща, които са ти по-лесни? С оглед на това, че по-добре си познаваш тялото, с оглед на това, че по-добре знаеш какво можеш да очакваш от себе си. Опита. Еми не, по-скоро, сега не знам дали е добре или зле, по-скоро станах реалист и няма го този чистия ентусиазъм на това, като да речем бях на 20 години, че тогава няма, всичко е възможно сега, някак си знаеш, че просто някои неща не си струва да ги пробваш даже, да ги опитваш. Но пък когато знам, че трябва да се готвя за някакво състезание, да речем, или някакво предизвикателство, знам, че когато знам, че се справя, просто съм много по-уверен отпреди. Нали, просто знам, че да, трябва да направя това. Но по-добре се познаваш и когато знаеш, че ти е по силите. Да. Всичко друго е въпрос на бачкане и на воля. Да, точно. Супер. На Витоша столищата ви има състезателна среда и най-скоро, така както върви? Ами, то тая година беше едно от първите състезания за годината изобщо, в смисъл, които след като пуснаха състезанията, да могат да се случват. Да, един наш колега го успя да го завърши. Супер. Ето... Да, след това как беше? О, втори опит. Ами, куцаше 2-3 дена. Нещо. Супер. Супер. Ами, много зависи как ще... Нали, набелязвал съм си някакви състезания в страната, защо не и в извън страната. Ама всичко е въпрос на това, че може... Календар е мистерия. Да. Вече, както казах, сега съм малко по-съм така, седмица за седмица, правя си плана за седмицата, изпълнявам си го, какво ще е там след 2-3 месеца изобщо... Пожелавам ти да си здрав и да бъдеш готов пък. Календара, божа работа. Да. Живеем в шашеви времена. Да. Благодаря. Още много успехи. Мерси. Всичко не. Чао.